В вълнуващия свят на Библията съществуват истории, които оспорват нашето съвременно разбиране, като една от най-интригуващите е изключително дългият живот на нейните герои. Библейски фигури като Матусал, живял впечатляващите 969 години, предизвикват не само любопитство, но и въпроси относно условията на живот тогава. Разглеждайки тези разкази, осъзнаваме колко е важно да се потопим в контекста и уникалните обстоятелства, описани в писанията, за да се опитаме да разгадаем мистериите на тези дълги животи. Разбирането на обстановката, културата и възможните мотиви зад библейските истории може да ни даде не само прозрения за самата Библия, но и размисли върху това, какво е означавало да живееш в синхрон с природните и божествени закони. Изследването на тези разкази ни кара да се замислим за време, когато хармонията с природата и по-близката връзка с божественото са могли да бъдат ключ към дълголетието. Древните народи, живели в свят по-малко покварен и по-балансиран, вероятно са изпитвали предимствата на околна среда, която подкрепя здравето и благоприятства дълъг и проспериращ живот. Тази представа ни поставя пред редица хипотези, опитващи се да обяснят как хората са достигали такова ниво на енергия и жизненост. През хилядолетията се появяват различни теории, развиващи се в дебати за ролята на околната среда, храненето и божествените намеси. Докато изследваме тези истории и свързаните теории, осъзнаваме, че библейското дълголетие може да се възприеме като свидетелство за божественото търпение и целеустременост. Разказите за тези дълги години живот не само, че са завладяващи, но и ни карат да се замислим върху по-дълбоките послания, които могат да се крият между редовете, послания за баланс, вяра и вечния човешки стремеж към намиране на смисъл и разбиране сред тайните на живота. Дълголетието на библейските личности е един от най-интригуващите и въздействащи аспекти от разказите в Битие, като предизвиква съвременното ни разбиране за човешкия жизнен цикъл. Матусал, например, е често цитиран като най-дълголетният човек, записан в Библията, достигнал впечатляващите 969 години. Това забележително дълголетие се споделя и от други библейски фигури като Ной, който е живял 950 години. Това е ера на дълги животи, която поставя под въпрос днешната логика и създава чувство на възхита и мистика около свещените писания. Очевидната безвремие на библейските патриарси не само подчертава значимостта на тези фигури в светия текст, но и предизвиква интерес относно факторите, които биха могли да допринесат за техния дълъг живот. Тези разкази за забележително дълголетие предполагат, че в древността е съществувала обстановка, вероятно различна от нашата днес. Книгата Битие не само описва дългите години на живот, но също така поставя тази дълголетие в контекста на невероятно стабилна и изобилна среда, възможно подсилена от натурална и балансирана диета. Идеята е, че в новосъздадения свят условията на околната среда са били почти идеални, запазвайки човешкото тяло от стареене по начина, по който правим днес. Интимното съжителство с природата и животът в хармония с непокътнатото творение биха могли да изиграят ключова роля в поддържането на дълголетието на библейските персонажи. Освен благоприятната природна среда, още един фактор, който трябва да се вземе предвид, са божествените сили в действие. Библията описва сценарии, в който както земни, така и небесни елементи допринасят за споменатите събития. Изключителното дълголетие може отчасти да бъде отражение на божествената цел за тези конкретни фигури, които имали важни роли в духовната и историческа линия на народа на Бога. Те живеели дълго, за да изпълнят мисии, определени от Бог, а дългият им живот може да символизира божественото търпение и желанието божественият план да се разгръща през много векове. Това ни приканва да изследваме не само съжителството на естествени и свръхестествени елементи, но и по-дълбокото значение на тези разкази в изграждането на вярата и традицията. Дълголетието в писанията служи като напомняне за сложните взаимодействия между небето и земята и как тези фактори могат да влияят върху човешкия опит и надежда. Накрая, жизнено важно е да интерпретираме дълголетието на библейските герои като част от богат килим, от символи и истории, които ни водят отвъд повърхността на свещените текстове. Тези изключителни животи предлагат уроци, които надхвърлят човешкото време и ни приканват да размишляваме върху приемствеността, вярата
и божествените планове, които надскачат поколенията. Фокусът не е само върху количеството изживени години, а върху значението на пътешествията и приносите им към по-голямата цел, която ни е оставена като наследство. Библейската дълголетност, следователно, не се измерва само в изживени години, а в безвремева история, която продължава да въздейства на вярващите и да вдъхновява поколения. Във вълнуващия свят на библейските разкази, една теория се откроява със своята завладяваща и мощна природа – хипотезата за водната обвивка. Тази идея предполага наличието на плътен слой водна пара, който е обгръщал Земята като защитен плащ в древни времена. Като небесна покривка, тази обвивка е служила като щит, предпазвайки планетата от интензивното въздействие на слънчевата радиация, с която днес се сблъскваме всеки ден. Представете си огромен естествен купол, който освен че предлага балансирана и здрава климатична среда, е създавал свят, където животът не само е процъфтявал, но и се е развивал по начини, които днес можем само да си представяме. Теорията предполага, че като избягва екстремните температурни колебания и ограничава пряката радиация, клетъчното стареене би било значително забавено. Подобно на градина, грижливо пазена в оранжерия, човечеството би се радвало на по-дълъг и може би по-животворен живот. Размишлявайки върху идеята за този купол, въображаваме свят, в който самата атмосфера е мощен съюзник в поддържането на човешката жизненост. Учени и теолози страстно обсъждат как такава атмосферна структура би могла да повлияе на човешката биология. Под такава защита, метаболизмът на нашите библейски предци вероятно е работил по различен начин, без натиска на оцеляване във враждебна среда. Изумителното дълголетие на герой като Матусалем може отчасти да се дължи на тази перфектна хармония между човешкото тяло и света около него. Премахването на тази климатична защита е като премахване на пашкула, който някога е приютявал сигурна и непокътната пеперуда, излагайки я на бурите на външния свят. Без този защитен слой, човек започва да усеща ефектите от все по-предизвикателната обстановка, където времето става по-жесток съперник и необходимостта от адаптация е неизбежна константа. Разпадането на небесния покров обяви преход, при който цената на смъртността беше изплатена чрез намалена продължителност на живота, принуждавайки човечеството да преразгледа съществуването си под необятното открито небе. Разсъждавайки върху тази теория, осъзнаваме колко дълбоко природата може да оформи хода на човешкия живот. Небесният покров, със своя потенциал да защитава и да дарява живот, ни напомня за нашето непрестанно търсене на разбирането на тайните от миналото. Така че, дори докато гледаме към бъдещето, времевият поглед ни преподава ценни уроци за сложността на живота, дълголетието и неразривната връзка между небето и земята. Храненето в библейския контекст беше примитивно, но не заради липса на ресурси. Напротив, той изобилстваше от природни богатства, които днес са известни със своите здравословни свойства. Диетата на героите от Битие включвала зеленчуци, плодове и семена. Храни, които естествено поддържат здраво и силно тяло. Тази простота не отразяваше бедност, а по-скоро хармонично равновесие с природата, където всяка храна беше източник на чиста, необработена енергия. Храненето директно от земята, без намесата на консерванти или индустриални процеси, позволяваше на човешкия организъм да се наслади на чистота, която днес трудно можем да си представим. Идеята, че консумираната от нас храна влияе дълбоко на здравето ни, не е нова, но тогава тази връзка беше още по-очевидна и пряка. Библейските герои се изхранвали с това, което земята им предоставяла, без да ускоряват процесите чрез индустриални или прекалено рафинирани продукти. Това осъзнато и естествено потребление вероятно е допринасяло за жизнеността и здравето, които изглеждали да удължават човешкия живот значително. Може би неуморната ни съвременна гонитба за дълголетие би могла да намери отговори, ако се обърнем назад и приемем някои от тези здравословни хранителни принципи. Но защо изборът на простота често води до по-добро благополучие? Защото този подход уважава естествения ритъм на организма, предоставяйки основни хранителни вещества, които тялото разпознава и усвоява ефективно.
В библейската култура храненето също беше преплетено с духовното значение и благодарността за божественото творение. Може би този елемент на уважение и връзка с това, което ни храни, създава баланс, който надхвърля физическото, като ни свързва отново с нашата най-съществена същност. Днес се сблъскваме с епидемии от болести, свързани с неправилно хранене, което е немислимо в контекста на проста и естествена диета. Ако храната се считаше за божествен дар, консумирането й по уважителен и цялостен начин укрепваше жизнен цикъл, който хармонизираше физическото и духовното. Този балансиран и умерен достъп до зеленчуците и плодовете от земята не само подхранваше тялото, но и подкрепяше душата в житейския път. Така че, когато разглеждаме дълголетието от библейските времена, сме призовани да признаем връзката между простото и полезното. Толкова сме се отдалечили от този начин на живот, че днес дори да намерим начини да го включим, може да изглежда предизвикателство. Въпреки това, този завръщащ се към простотата на храненето не трябва да бъде отказ от това, което познаваме, а съзнателно завръщане към истинското значение на храненето. Тази размисъл върху по-чистото хранене може да вдъхнови силни промени в съвременните навици, като съобрази нашата диета с това, което през вековете винаги се е доказало като ефективно. В крайна сметка, древното хранене служи като мощен напомнител за това какво е възможно, когато развием по-близка и почтителна връзка с нашата прехрана. Библейският разказ за потопа не е просто история за разрушение, а и повествование за обновление и трансформация. Преди това катаклизмично събитие човечеството се отдалечаваше все повече от божествените принципи, потъвайки в цикъл на насилие и корупция. Нарастващата злина сред хората доведе до критична точка, където божествената намеса се оказа необходима не само като форма на съд, но и като акт на милосърдие. Решението на Бог да изпрати потопа може да се възприеме като възможност за ново начало, начин да се очисти земята от неконтролируемото беззаконие и да се даде шанс за ново начало на тези, които останат верни. Това божествено действие подчертава колко сериозно се оценява човешкото поведение и показва, че Божието желание е неговите деца да живеят в хармония и праведност. С настъпването на потопа, невероятната дълголетие на хората, характерна за периода преди потопа, претърпя драстична промяна. Това събитие беше повратна точка, повлиявайки директно на очакваната продължителност на живота на следващите поколения. Актът на унищожаване на почти цялото творение, като се запази само малка извадка в средата на опустошителния потоп, разкрива сложна комбинация от справедливост и милосърдие. Въпреки това, освен физическото пречистване, потопът може да се разглежда като духовно послание, предупреждение със сюжет за последиците от отклонението от пътя на добродетелта и демонстрация на Божията сила да се намесва пряко в човешката история, за да я насочи към по-висша цел. След потопа, библейската история подсказва, че човешкият живот е станал по-кратък, отражение не само на новите неблагоприятни природни условия, но и на божественото намерение. Сякаш съществува циклична закономерност, при която епохите на човечеството са преосмислени, за да се коригират неговите постъпки. Преди потопа грехът можеше да се запази с векове в дългия живот, но с по-къси животи възможността за повтарящи се лоши постъпки беше намалена. Тази промяна не беше само въпрос на биологическа адаптация, но също така знак за нов баланс в космоса, където краткостта на живота изискваше съзнателен избор за пълноценен и значим живот. В сърцевината на това събитие се крие идеята за ново начало, обновление дадено от Бога, за да може човечеството да надмине своите недостатъци и да изгради свят, по-съответстващ на божествените ценности. В този контекст потопът разказва история на възраждане, при която разрушението води до съзидание, един цикъл, в който животът се преосмисля. Тази драстична промяна служи като катализатор, който кара оцелелите да разберат тежестта на своите решения и последствията от греховете си, стимулирайки движение към по-справедливо и морално устойчиво общество. Повествованието подчертава важността на живота, който угажда на Бог, повтаряйки през поколенията нуждата от баланс между човешки действия и божествени очаквания. Тази история ни напомня за постоянния стремеж към помирение с божественото, подчертавайки значението на добродетелта, смирението и почитта към Създателя. Тя е мощно напомняне за влиянието,
което колективните решения могат да имат, и последващото желание на Бог за човечество, което просперира в мир и хармония съгласно Неговите заповеди. Потопът, следователно, е повече от катастрофално събитие. Това е разказ, богат на смисъл, предлагащ насоки за живот, ръководен от вечни духовни ценности. Драстичната промяна в очакваната продължителност на живота след потопа е един от най-завладяващите моменти в библейската история. След голямата катастрофа, дълголетието, което някога беше регистрирано, започна постоянно да намалява, отразявайки нова ера в историята на човечеството. Това явление може да се проследи в генеалогичните линии, където следващите поколения изпитват значително намаление на годините живот. Стабилността, която някога позволяваше на библейските фигури да живеят векове, изчезна, оставяйки място на реалност, в която човешкият живот е много по-ограничен във времето. Тази промяна не само повлия на начина, по който следващите поколения подхождат към живота и смъртта, но също така представи идеята за по-спешен и динамичен жизнен цикъл, в който времето се превръща в още по-ценен и ограничен ресурс. Това съкращаване на живота може да се възприеме като внимателно планирана намеса, целяща вероятно да преразгледа връзката на хората с Божественото. От този момент нататък, човешкото дълголетие се приспособява, за да отрази нов божествен план, където нуждата от нов тип взаимодействие с Бог става очевидна. Това приспособяване може да се разглежда като начин да се подчертае значимостта на всеки момент от живота, поставяйки оцеляването в по-ясен фокус, в който духовните ценности придобиват още по-дълбок смисъл. Човешкото време, което сега е съкратено, ни кара да възприемаме съществуването по нов начин, подтиквайки човечеството да търси смисъл и цел в един по-преходен и преходен живот. Съкращаването на дълголетието не трябва да се разглежда като наказание, а като състрадателна и целенасочена промяна, позволяваща на човечеството да преосмисли своите приоритети и цели. С по-малко време на разположение възниква естествена необходимост да се ценят отношенията, да се изграждат сплотени общности и да се инвестира в преживявания, които надхвърлят материалното. Тази нова реалност може да се разбере като начин да се насочи човечеството към живот, изпълнен със смисъл и духовна връзка. Съкращаването на годините на живот подчертава красотата на крайността и значението на намирането на стойност в настоящето, вместо просто да се стремиш към дълголетие. С времето, което става все по-ценен ресурс, иновациите, културата и духовният растеж се ускориха с невиждани досега темпове. Изкуствата, философията, науката и духовността трябваше бързо да процъфтят, за да се приспособят към този нов ред на съществуване. Човечеството беше подтикнато да намери начини да преодолее трудностите и да открие нови начини за просперитет, дори пред лицето на неизбежното ограничаване на времето. В крайна сметка, тази промяна в дълголетието е възможност за размисъл върху божественото състрадание, което пронизва библейския разказ. Новото ограничение във времето на човешкия живот може да се счита за проява на милосърдие, покана да надникнем отвъд светските амбиции и да търсим по-дълбока връзка с Божественото. Това приспособяване на човешкия живот се явява начин за обогатяване на земния опит с цел и смисъл. Това е възможност да се научи изкуството да живеем пълноценно, като култивираме стойности, които ще надживеят кратките години, които ни се дават и които ще отекват през вечността в търсене на истинската духовна същност. Стабилността, която някога властваше в преди потопния свят, е заменена от цикъл от бурни и непредсказуеми промени. Поройните дъждове, които бележат кулминацията на потопа, отстъпват на място на по-крайни и неблагоприятни климатични условия, които не подпомагат дългия живот. Обширните пустини и парещите горещини, които започват да доминират в някои райони, са отражения на дълбоките екологични изменения, които се случват на Земята. Тази промяна в пейзажа и климата изигра ключова роля за здравето и продължителността на живота, оказвайки огромно въздействие върху човечеството, чувстващо тези ефекти и досега. Без предишната защита на хармоничния климат, човечеството срещна нарастващи трудности да запази здравето и жизнеността на предишните поколения. Интензивната слънчева радиация, преди намалена от атмосферата, сега проникваше по-пряко, влошавайки клетъчната деградация
и намалявайки човешката дълголетие. Това влияние беше постоянно напомняне за крехкостта на живота, докато ежедневните предизвикателства се превръщаха в изпитания на човешката адаптивност и издръжливост. Реки, които преливаха по време на потопа, оставиха след себе си наследство от отпадъци и патогени, пред които населението трябваше да се приспособи или да загине. Без съвременните медицински знания, хората се бореха да оцелеят в този нов свят, пълен с заплахи. Намаленото качество на храната и трудностите при поддържането на балансирана диета добавяха още повече предизвикателства към човешкото търсене на здраве и дълголетие. Поглеждайки назад, можем да видим, че тази нова реалност беше критична повратна точка в историята на човечеството. Невъзможността да достигнем предишните дълги животни, описани в библейските разкази, показва значителен преход. Съкратената продължителност на живота носеше нова спешност и интензивност, които не бяха забележими преди. Човечеството трябваше да се научи бързо да цени всеки момент, да промени методите си за отглеждане, да преосмисли здравето си и да коригира духовната си основа, за да се справи с по-кратък и непредсказуем свят. Тази адаптация не само показваше гъвкавостта и решителността на човека, но също така отразяваше уроците, които могат да се извлекат при сблъсъка с трудности. Промените в климата след потопа не са просто разказ за природни бедствия, а глава за устойчивост и трансформация. Така човечеството продължава да се развива, търсейки начини за подобряване на здравето и благосъстоянието си, докато се опитва да се приспособи към условията, наложени от природата. Това търсене е изпълнено с дълбоки уроци за устойчивостта на човешкия дух и непрекъснатата връзка между човечеството и средата, която го оформя, разкривайки, че въпреки трудностите, животът продължава и се преобразява. Тези разкази, които предизвикват нашите съвременни възприятия за продължителността на живота, служат като свидетелство за специалната връзка между божественото и смъртното. Те ни насърчават да изследваме съвместното съществуване на временното с вечността, където продължителността на дните на предците е повече от просто число. Това е силен символ на непрекъсната и доброжелателна връзка между Създателя и създаденото. Тази дълголетие надхвърля просто историческото любопитство, като насърчава интроспекция относно нашата собствена роля в човешкото пътуване и стремежа ни към значение в често сложен и бурен свят. Да изживееш векове може да се тълкува като доказателство за божественото търпение и милост, свидетелство за желанието на Бог да види как човечеството просперира, макар и несъвършено. Има неоспорима красота в откриването на уроци за постоянство и надежда, дори в такива древни истории, които ни учат на стойността на вярата и обновлението. Преживяванията на патриарсите се превръщат в вечни разкази, които ни вдъхновяват да преосмислим приоритетите си, да прегърнем простотата и да търсим живот, който отеква с принципи на любов, справедливост и мир. Миналата дълголетие ни кара да размишляваме върху ежедневните си избори и как те могат да се отразят в вечността. Тази осъзнатост ни подтиква да изграждаме живот със смисъл, вкоренен в стойности, които надхвърлят поколения, предавайки силно послание за продължителност и надежда. Сме призовани да преосмислим малката си роля в голямата драма на човешката история, в светлината на традиция на вярата, която ни свързва с миналото, осветява настоящето и насочва бъдещето. През вековете тези истории ни хвърлят светлина върху нашата колективна природа, върху нашите добродетели и недостатъци и върху божествения светълник, който ни води към по-висока цел. Същото божествено търпение и състрадание, които са оформили битието на онези патриарси, продължават да влияят на живота ни, вдъхновявайки ни да търсим по-дълбока духовна връзка и по-ясно разбиране на това, какво означава да живеем пълноценно и почтено. Завършвайки това обсъждане, сме подтикнати да уловим духовната и богата същност на библейските разкази като неизчерпаем извор на мъдрост. Те не само пораждат въпроси относно съдържанието, но и ни предизвикват да се срещнем с техните възвишени и вечни ценности. В този синтез от история, наука и духовност, дълголетието на патриарсите се явява като постоянна покана за размисъл върху нашия индивидуален и колективен път. Нека всеки от нас по своя начин възприеме тези уроци за устойчивост и надежда,
като продължава в личното си пътуване с обновена решителност и вяра в неизмеримия потенциал на всеки живот.